вашите трудове. Поздравявам ви с това, че с молитва започвате тук да работите. Още са казали древните, моли се и се молите. Божието разкори и в добър час. Слава се с средно от средно Бое посвещение по наш Господи. Честит празник! За мен беше чест и радост, а сега нека да осветим и отвъд да отрежем лентата. Първо искам да ви кажа здравейте на всички, много се радвам да ви видя. Добър вечер, да, искам да ви кажа, че сте много красиви и се радвам, че сте заедно. За тези, които не съм ги виждал, искам да ви кажа честита нова година и пожелавам през новата година да правите това, което обичате. Това е много важно. Човек да прави това, което обича. Този килим и този повод да сме тук е една от причините, заради които един човек сбъдна една мечта и прави това, което обича. Вашите аплодисменти за Асен Налбантов. Ще кажа само още няколко неща без да ви бавя, защото знам, че времето е много студено, макар че вие толкова добре се усмихвате, че искам да ви държа поне още 15 минути. Да ви кажа, че никога парите не са били цел, а просто са следствие. Асен никога не е работил, за да има това, просто е така без всички вас. Аплодирайте още веднъж Асен Налбантов и неговия талант. И вече да ви кажа, империята Налби става по-голяма и вече сме точно пред нея, пред този бял надпис и пред тази икона, която може би ще бъде по главите на много хора или под мишниците, както съм аз. Без някоя тъпотия няма да съм аз, така че ви благодаря още веднъж. Давам микрофона на Асен Налбантов. Аплодирайте го, това е важен момент за него. Искам да поздравя неговите близки и приятели, които са били зад него и ще бъдат сега, защото в момента той ще има нужда от тях най-много. Така че, Асене, микрофонът е твой. Успех, моето момче. Обичам те, винаги ще бъдем заедно. Благодаря ви. Благодаря ви на всички, че отделихте време да дойдете на нашето откриване на новия салон. Първо искам да благодаря на всички вас, защото благодарение на вас ние постигнахме това нещо. Аз нямаше да съм Асен Налбантов, ако не бяхте вие. Вие, моите клиенти, моите приятели. Искам да благодаря на баща ми и на всички, които стоят зад гърба ми. За моите спонсори, за нашите дистрибутори, за нашите клиенти. Всички сме една верига, която не се пускаме и затова силата е с нас. Благодаря ви на всички. Обичам ви. Всички сте много готини, наистина. Всички тези, които сте отделили това време да сте тук, много ви уважавам и наистина извинявайте, силно няма да мога да обърна внимание на всички, обаче обичам ви, хора. Благодаря ви много. Благодаря ви. Добър час.
паметник за последно. Сега ще го вдигнем. Това е сензация. Асен Налбантов пише история. Днес, четвъртък, Андонов ден, утре е Атанасов ден, т.е. аз имам имен ден. За хората, които имат имен ден, че си празник. Асене, нека да пуснем много елета. Сега искам да кажа някакви думи за хората сега. Извинявам се първо, че не можах да ви обърна много внимание, ама дърпат ме налеко надесно. Обаче, сигурен съм, че ме разбирате. Благодаря ви много на всички. Обичам ви. Ние те обичаме! Благодаря ви много на всички, че отделихте това време да дойдете. Дори, че е студено, въпреки че днеска така е по-добре с времето. Нали? Има хора с къси ръкави, право! Има хора с къси ръкави, но благодаря ви много, очаквам ви, вратите са винаги отворени за вас. От утре ексклюзивно Асен първите 12 часа. Абсолютно безплатно ще бъдете постригани. Както не са вика. На 1, 2, 3 е! 1, 2, 3, Naubi! 1, 2, 3, Naubi! Перфекти! Това е супер камера, нали? Абсолютно!